вече се усеща, когато последния път сме били тук. Това е било преди две седмици. Това е от последните ни събития за сезона, така че много се радвам, че сте тук да им се насладим. Истински. Всеки път го казвам, а то всеки път е истина. Специално е това събитие, защото имаме комбинация от музиканти, които не са били тук заедно. Даже че никога не сме свирили така. Докато уточняват, ние ще им дадем аплодисменти. Това е Митко Карамфилов на контрабас. Росен Захария, Тропо, Мила Тор. Ние така ще си се представим, защото да ни е по... Всеки път сме тук. Това е Боби Петров, барабани. Аз го Сашо Лазаров. Музиката тази вечер избира Роко. Съвсем естествено и ние му се доверяваме. Това беше Skydive на Фредди Хъбърд. И ще продължим с нещо от Jacob Bro, което се казва Heroines. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Of your soul.
Thank you.
Знаеш, ти имаме едно парче, което е написано Барабанис. Thank you.
Thank you.